Здравейте хора в Far Cry 3. Това е един геймплей, за да ви покажа играта. Играта е... What the fuck? Добре. Да я кажа само... Да я кажа, това ми е любимия герой, този вас. Любимия герой в тази игра. Много харесвам. So much for poetics. It's really too bad that C-Tribe don't queue up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Това е Лиза. It's okay. Момичето. Jason. Сега, казвам го за втори път. Играта има много неща, много животни за убиване. Цветна е, добра история. До сега, когато виждам, горят ни с бензин. Изеха Оливър, брат ми. Вие сте Джейсън Броди, който отива на един остров в вакансия, но в острова има пирати, които искат да ме убият. Когато си там скачате с самолети, острови, водопади, всичко има в така се прекарали се добре, но вас ги заловява. Играта е цветна, има животни, има оръжия, има всичко играта, всичко нужно за една екшън Far Cry игра. What the fuck, къде трябва да отида сега? О, трябва тук да се кача. Някак. Аз нищо не виждам! Аз нищо не виждам! Кю. Къде трябва да отида сега? Ко? Аз обърках тотално. Добре. Добре. Добре, ще ми каза. Shit. Хоп. Добре, трябва да спасим Лиза. Дай ми този медкит. Дай ми да си го сложа. Добре, играта стана цветна. Някак. Има животни за убиване. Има оръжия, има радиотавъри, след като ги отворите и се отключват оръжия, които са безплатни. Безплатни оръжия ще й дадат. Играта е много готина, добра история има за сега, която виждам. Това е просто един геймплей, за да ви покажа играта. Ако ви хареса, пишете в коментарите за още. Not that way, definitely not that way. Definitely not that way. Shoot the pipe. Аре, че ми стана една минута. Ай, по-бързо. Damn, fuck you. I can't take any more of this heat. Ясно. Да, това е. И има пиратите. Главните са вас и... не знам. Убиват и другия... Имаше още един. Убиват големият ви брат Грант. О, точно на време стигнах. Убиват го. Вас го убива. И после ви спасява Денис. Късените не могат да се скипнат. Късените не могат да се скипнат. Спасява ви един Денис. Вие сте паднали във водата. Падате от един мост. Защото хеликоптера стреля моста. И моста се чупи и пада. Трябва да се хвърляш. Ако искате още пишете в коментарите дали искате да правя още някакви моменти от тази игра или да започна да правя серия на това. Играта е много готина, много светна, много добра, но много голяма. Затова ми лаги така докато снимам.
Маш спейс, аз знаеш ли? Откачихме се! И сега! Тази част я спомням, гледайте сега кой ще има. Кой се има? Тази част я спомням от Eskistan TV, кой беше. И Next Generation. Тъс не се страхува пък. Това оръжие е... Да я казвам. Ама в добрия смисъл. Деца. То... Трафик контрол. Аз не го шутнах. Да, е така. Айде, бързо. Пайдат още. Ей, аз ги шутвам, бе. Еми, те ма шутват. Ти пък не можеш да караш. Къде влезе, бе? Къде влезе, бе? Не можеш да караш. Ами аз ги стрелям, спокой са. Помага. 10 and 2. You want to jump? Да, искам да карам. Разбира се. Аз съм най-добър по карането, да я кажа съм. О, тук трябва да има радиотауъра, бе. Трябва да взема радиотауъра. Чайца, мога ли? Да. Къде е радиотауъра? Ще му лепна един, след като свърша мисията. О, да, имах skill point. Skills. Колкото скилове правите, толкова повече ви се увеличават татуто, татуировките. Шарк, фламинго, шарк, или това е штъркъл. Така ли фламинго, шарк и спайдър. Али ако е спайдър и паяк. Така пъти, partly drained, health, health regained, 50% по фостър. Iron sights. Reduce damage taken from explosion by 50%. Explosion не ми трябва. Паяка да идем ако става. Take down drag имам. О, да! Казах си, че ще огрете това. Докато бягате, ще можете да релодвате. Чай, и ти ли имат гърналото метео? О, не, чакай, вижте. С скил можете и така да се хилвате, просто много дано. Без никакви метските, без никакви такива неща. Лиза, айде! Fuck you. Shit! Heal! Фу! Куршо ме скарам от ръката. Смачкай го! Този го смачкай! Абе, не съм. Можете да се хилвате по всяко време. Those motherfuckers never knew what hit them. We did it! You think almost being killed or sold into slavery is fun? Hey, Lisa, calm down. Calm down. It's a nightmare. Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the They others? took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy. What about Riley? I don't know anything about Riley or Grant. Grant's dead. Dun, dun, dun. I'm so sorry. But I found Daisy. I'll find the others. Where is she? A safe place. I'll take you there. Come on. Sniper rifles, support scopes, and sound suppressors attachments for unmatched long-range stealth kills. Circus, Island, Port Hotel. Какво? Радиотавърата. О, да! Долу. Където Дейзи открива нещо. Къде беше това долу? О, да, ето. Фок!
Щупи си пръста. Опрей си го. Там. Your girlfriend Lisa Schneider. Дейзи ни каза, че е открила нещо по-рано в играта, където не снимах. И тя открила Daisy! лодка. Кораб. Шип. Фак. Женска любов. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island. Yeah, and straight to the bottom of the ocean. Says the boat expert. No. But I do need some help. There's a power head for the outboard motor. It's missing. Okay, I'll take a look around. Alright. Fine. Keeping busy. Take a look. Come, дядя! I'm glad you're safe. Сега... Me too. You really think this boat will work? I grew up with Eat me. boats. Да, искам да ги идна. Тези неща, знаете ли какво са, хора? Тези неща са... ако ги иднете, ще си спомните къде сте били в партито, къде, нали, бирата, чашите, всичко ще си спомните. Сега... ще трябва да търсим някакви партове. Къде ли ще... Верис. Да се обърна. Там не искам да... Аха! Видях нещо лъщящо. Интеракт. Какво е това? Какво е това? What is this? По-бързо плувате под вода, мисля. Или двете са ни същи. Лиза, I'm coming! Лиза! Тук съм. Али ти си Дейзи. Checkpoint reached. Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up. И къде трябва да се служи това? Tell me again why you aren't doing this? I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost! Got it! Yes! Great! We can take it from here. You might want to check on Lisa before you go. Okay. Hey Lisa, I'm coming! Just hold on! Lisa, I'm here! What the fuck is doing? What the fuck are you doing, Lisa? Every night I dream I'm in Hollywood. And then I wake up here. Да, не сме дошли от Холивуд, Лос Анджелес, т.е. You missed your shoot. It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. Да, The скайдайва. important thing is we're both safe. Където тя пак показа 7 пръст, докато падаха. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan. Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat. We nearly didn't make that escape. Lisa, I've got this. Don't worry. Косата не ви харесва косата. Значи, да, careful. красиво. Circus, keeping busy. Вече може ли да си похапна? Мога да си похапна от тези. Eat me. Надруша са. И всичко стана бяло. И гън, татал, блуд, владик.
тази песен? Някой познае ли? Аз се знам. Дейзи, Грант, ето го, Оливър с блузата, дето жълтата. Той слушалата не го познава. Hey, are you grabbing a beer? Grab me a beer. Hey, Fitz, I'm not buying. Hey, give him some money. Give him a little. All right, I'll give him some money. Give me some money. All right. He wants money. I have tons of money. There you go. Anybody else want money? Отивам за бира. Ей, барман, една бира. Тоест, 5 бири. 6. Фак бир. Фак бир. Майта. Forget it. Let's do Sambuca shots. 5, 6, 7. 7. 6, 7. Girlfriend troubles? Told you. You know, Jason, Lisa is a keeper. I have shots. Now that right there is what I'm talking about. Let's have those shots. All right, hang on. Watch it. Don't spill it. Take it. Dang it. Okay, to what? Oh shit! To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card. To my black card. More powerful weapons, sport attachments, customers, the fuckers. И къде се събуждаме сега? На друса са пяса. Просто не мога да понеса всичко това. Fucking shit. Какво? Кога? Що? Какво? Дяволите се случат тук. Окей, отиваме към радиотавъра. Както обещах. Но има и тайни места. В играта има много тайни тунели, места, животни, цветна игра. Всичко е зелено, хубаво игра. Сега, какво е това място, никога не съм имал тук. Fire Arrows. Добре, ще ги крапна друг път. Не сега. Вау, как скачам. Сега, какво е това място? За какво се качих аз тук? За нофинг. Само за да гледам какво става ли? Или това? Fucking yes! Reset the cave. Добре, сега ще цитна. Не бързай. Успокой се, мисия, успокой се. Няма да избягаш, нали? Мид ситра ли? Какво? О, ситра! Аз първо отивам към радиотавъра. Мид ситра. Добре, ще спра геймплея до тука. Ако искате още да правя геймплей, нали, да ви покажам какво е в играта. Или ако искате, какво става тук? Ще снимам на него. Ще снимам на тази игра. Пишете в какво искате. Отивам към радиотавъра first. You coming call from Dennis Rogers. Voss captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out. Обичам тези. I cannot provide such strength, but there is someone who can. Citra. Citra, знаеш. You are ready. Не си знае просто. Who is she? Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates. All right. Добре, нека да е по-късно, защото сега отивам към него място. Аз нищо не правя, дори не пипвам клавиатурата. Това нещо само си върви. Окей, спирам геймплея до тука. Ако искате още геймплей или да я показвам нещо, знаете, или серия, или просто да правя, серия на това нещо, да правя части, епизоди на това нещо,
цялата игра, ако искате, просто пишете в коментарите. Четайки, не са бойте, не са като Посайден. Пишат легендите за Посайден, че той не е четял коментарите. Аз ги чета. Цитра ми е на път, Цитра е тук някъде. Пак радио тавъра е тук. Да, бе. Не съм включил място за Цитра. Да не съм блъсна в това! Ей! Добре! Чао! Какъв е този пистол сега? Лък и пистол. Защо пистол? What is this pistol? Чао!